Значи денеска Советът на община Струмица я одржа своята 53-та седница. На дневен ред бяха две точки. Това квартален извършение за извършване на бюджетът на община Струмица за първият квартал от 2017 година и втора допълнителна точка на дневен ред, който е предлог одлука за прифакяне на понуда за откуп на идеален дел от АД Македония, фабрика за производство на санитарна керамика в Остече Струмица. Втората точка беше допълнителна и беше разгледувана на седмица на Комисията за финанси, бюджет и локален икономически развой. Съветницата се задържа повече на първата точка от дневния ред, относно за реализация на кварталното извършение за първите 3 месеца от 2017 година, който бюджет е реализиран с 18% и сметаме дека това е успешен процент с оглед на ситуацията, в която се наоги и държавата, и общината, и сите общини сме заложници на някой начин на предвременните парламентарни избори и от тия причини сите общини губят на някой начин финансиски, от причина, що има забрана за продажба на градежното землище и забрана на разпишуване на тендери от областта за реализация на бюджетът на община Струмица за 2017 година. Советническата група на ВМРО-ДПМНЕ и Социалистическа партия смята дека не е реализиран бюджетът в предвиденият обем, односно не се задоволни от реализацията от 18%. И аз мога да кажа дека Струмица е една от по-успешните общини и 18% е успешна реализация с оглед на това, що в първите 3 месеци и нема някои побитни реализации, от причина, що тогаш по усвоението на бюджета за 2017 година от страна на съветниците почнува разпишуване на тендерите, а кои ще тендери, знаем, трябва разпишуването от 30 до 45 дена, со право се разбира на жалба, кои ще тендери се пролонгират и со вистинска реализация общините и и община Струмица почнуват от април, односно вторият и третият квартал и последният от 2017 година с реализация на програмите. За втората точка от дневния ред, която ще беше допълнителна, односно прифакяне на понуда за откуп от страна на дел, що община Струмица го има в АД Македония, фабрика за производство и санитарна керамика, и това беше усвоено от страна на съветническата група, от страна на съветниците едногласно. Кварталното извършение за извършване на бюджета на община Струмица не беше усвоен. Причината е едноставна. Съветническата група на ВМРО-ДПМНЕ и Социалистическа партия не гласа за и знайки гласовете в Съветът на община Струмица, завърши 11-11. 11 бяха за, 11 против и с това не беше усвоен ovo извършение за извършване на бюджет на община Струмица до 31.3.2017 година. Ова морам да го напоменам от причина, що морам да известам явността от кои причини не е усвоен кварталният бюджет на община Струмица, бидейки законските обвръзки го налагат това на Съветът на община Струмица, относно председателството. Денеска от 13 часа беше закажена и продължението на 50-та седмица на Съветът на община Струмица, относно за 12.5.2017 година. Текот и седмицата, 50-та и денеска не се одържи от едноставна причина, що съветниците от ВМРО-ДПМНЕ и Социалистическа партия не присъствува на седмицата и заради немане кворум, седмицата не можеше да продължи, односно Съветът не може да работи пълноправно и да отлучва. На дневен ред бяха 14 точки от областта на урбанизмът, относно легализация на безправно изградените обекти, където гражданите, които са заинтересирани, все още не може да ги остvarят своите права за легализация на безправно изградените обекти, от причина, що чекат одлука на Съветът. Смятам дека не е коректно, заради тия луѓе, што чекаат да бидат усвоени тия точки от дневния ред, да се произнесе Съветът на община Струмица, како би може да продължи постапката за легализация на нивните безправно изградени обекти. Дали постои или не постои друг начин да се завърши тия, во иднина ќе поднесам барени до предлагачот тия точки от дневния ред да бидат повлечени от оваа седница, за да бидат внесени во некоја наредна седница от Съветът на община Струмица, како би може да бидат усвоени и да бидат усвоени от страна на съветниците на община Струмица, како би можеле граѓаните кои што се заинтересирани, а не се малко, 14 се на брой, да ги остварят своите права пред надлежните институции при легализация на безправно изградените обекти, односно при продължуване на постапката пред надлежниот орган.